Забелязвате ли как все повече хора си купуват джипове не за да ходят на лов, а за да ги карат в градовете, влушавайки без това кошмарните задръствания? А знаете ли кой е виновникът за това? Ще ви кажем хора. Модата на така наречените градски кросовери бе зададена тъкмо от американците през 90-те. С модела Explorer те веднага спечелиха онези клиенти, които на думи искаха по-сигурен транспорт за децата си, а на практика просто купнееха да ни гледат от високо. Explorer и вдъхновените от него конкуренти обърнаха пазара с главата надолу. В някои случаи буквално, защото хората не бяха свикнали с високия център на тежестта и нерядко приключваха пътуването си под таван. 20 години по-късно обаче тези ранни, несигурни градски джипове са вече само спомен. И най-доброто доказателство отново идва от Ford. Първата Куга се появи през 2008 като компактен, симпатичен и много приятен за каране автомобил, но твърде непрактичен заради оскъдното вътрешно пространство. Сега, благодарение на един хитър маркетингов трик, новото му поколение влиза в историята като първата кола, успяла едновременно да се смали и да стане по-голяма. Не бързайте да си представяте сложни сглобки и материали с променлива форма. Трикът е много прост. Куга е едновременно наследник на два различни автомобила. Оттам и разликата във възприятията. Тя замества старата европейска Куга и американският Escape. И по същество е съвсем интернационална кола. Проектиране в Кьолн, двигателите идват от Дагенъм, дизайнът е нарисуван в Детройт, производството е в Кентъки, Съединените американски щати и в Валенсия, Испания. Естествено, американската намеса е довела до увеличаване на размерите. Втората Куга е с 8 см по-дълга, с достатъчно пространство отзад и багажник, който при сгънати задни седалки достига 2000 литра. Както и миналият път, интериорът е доста стриктно заимстван от Focus, което значи, че е ергономичен, интересен на вид и изисква доста време, докато свикнете с странностите му. Най-същественото обаче е без промяна и при новата Куга карането е удоволствие с приятно директния ти волан и интелигентното окачване. С ръка на сърцето ще признаем, че може и да е загубила някой друг процент от спортното усещане, което даваше първото поколение. Но за размерите си е учудващо стабилна и успокояваща. Тестовата Никола е с изпитания 2-литров дизел в най-мощната му версия – 163 конски сили. Той е с достатъчна тяга за безгрижно изпреварване и достатъчно рафиниран, за да не го чувате при по-спокойно пътуване. Токувиш се харесал и на американците. Автоматичната трансмисия е прилична, в никакъв случай няма да ви изнервя до смърт, както е при някои японски конкуренти. Но за любителите на по-агресивното шофиране все пак препоръчваме ръчни скорости. Офроуд възможностите също са добри, без да смайват. Изпробвахме ги на няколко заснежени и разкалени пътища около София. Куга преоля трасето с лекота, с изключение на една дълбока канавка, в която попаднаха двете десни гуми. С малко повече убеждаване, моделът се справи и с това, неглижирайки глупостта на шофьора. Все пак това не е кола за агресивен офроуд и дълбока кал. Нямате опция да заключите диференциала или ръчно да изберете в какъв режим да се движите. Новата Куга е честен автомобил и не се опитват да ви заблуждава, че е произлязла от пясъците на Рали Дакар. Въпреки това може да ви измъкне от някои неприятни ситуации за разлика от леките автомобили. А на нормалните пътища няма да ви се налага прекалена предпазливост в завоите, както бе някога при Explorer. Изобщо еволюцията е хубаво нещо.